защо аз мразя корупцията. Корупцията е инструмент, чрез който тия, които не създават стойност, усвояват стойността, която такива като мен са създали. Корупцията е начина, по който тарикатите, мошенниците, читерите прецакват останалите членове на обществото. Сега няма начин хора като мен, които цял живот са създавали стойност, да не изпитват лоши чувства към тези, които я изземват. Затова смятам, че всички известни бизнесмени, известни предприемачи изпитват неприязън към корупцията и към хората, които се занимават с нея. Кой трябва да се бори с корупцията? Абсолютно общо занимание е борбата с корупцията. Как да се преборим с корупцията по нашите земи? Може би единственото ефективно нещо или най-ефективното нещо е да има страх от наказание. Ако хората изпитват страх, че бивайки уличени в корупция ще получат заслуженото, ние криволяво ще се попреборим с нея, а другото е личната отговорност на всеки член на обществото по отношение на корупционното поведение. Както отговорността за личната ни съдба принадлежи на нас. Ние сме отговорни за това, което не се случва. Така отговорността за помитане на корупцията от това общество е наша отговорност. Няма смисъл и е непотребно да я прехвърляме на някой друг, като на институциите. Колкото по-малко отговорност прехвърляме на институции, толкова по-добре върви живота. Така че помитането на корупцията е наша отговорност.